Добре дошли на пресконференцията на Пеп Каберое, която, както знаете по-рано днес, ще бъде представен на старши треньор на тима, господин Николай Киров. Пред вас, освен него, са изпълнителният директор господин Стелян Попчев и господин Желязко Динев, председател на съвета на директорите. Преди да започнем с същинската част, с изявление и вашите въпроси, разбира се, нека да дадем възможност на фотографите за няколко снимки. Разбира се, самото представяне на господин Киров, господин Попчев. Добър ден на всички. Хората, които се интересуват от Бероя, Стара Загора, знаят за събитията през седмицата. Разделихме се с досегашния наставник господин Хупчев с най-добри взаимни намерения и ситуацията ни принуди веднага да търсим мигновени решения и ръководството така без да коментира нищо, с един поглед първото име, на което се спряхме, беше на господин Николай Киров. Единодушно приехме да водим разговор с него, без да сме търсили контакт с други треньори, да уточня. И много бързо стигнахме до разбирателство. И така днес сме пред вас заедно с него. Имаме удоволствието да ви го представим, един от успешните български треньори, и сме щастливи, че Бероя продължаваме да задържаме марката си с качествени треньори, което показва, че това е един клуб в България, който е достоен за уважение, и сме благодарни за това, че господин Киров ще работи с нас. Така, това е което искам да ви кажа. Ако ви имате някакви други въпроси. Вие също говорихте, но това означава ли, че други треньори, тези спекулации за други треньори са просто медийни шум? Абсолютно медийни шум. Ние не сме разговаряли като ръководство с нито един друг треньор. Предлагани са треньори, но ние не сме водили разговори. Това ни е първият избор, единодушно на всички. Казахме с един поглед, това беше името, на което се спрях. Може би господин Кюго да каже няколко стъпителни думи. Действително, нещата се случиха доста бързо. Преговорите протеха така в рамките на едно денонощие. Първо искам да благодаря на ръководството на Професионалния футболен клуб Бероя, че се е спрял на моето име. Разбира се, за мен е чест и голяма отговорност да ръководя клуб с традициите, каквито ги има безспорно Бероя Стара Загора. Клуб с сериозна маса привърженици, които са най-важното нещо в нашата игра, защото каквото и да си говорим, футбола се прави за хората. Клуб с сериозна материална база, така няколко основни фактора, които са водещи за това един футболен проект да бъде успешен. Надявам се и нашия престой тук да бъде такъв. С какво ми спечели Бероя, господин Киров? Ясен ли е вече екипа? Да, екипа е ясен. Помощник треньор е трима. Иван Кочев, първи помощник треньор. Атанас Николов, кондиционен треньор, и Тихомир Тодоров, треньор на вратарите. А с това, кое ме е спечелил, мисля, че го казах преди малко. Добре дошъл по таязното. Какво е чувството да си старши треньор на вечния врат на Ботев? И провокации очаквате ли? Вижте, аз не съм по крайностите в футболната игра. Не мисля, че някъде има врагове въобще на футболния терен. Затова, че нека да ни отиваме на крайности. Нека да коментираме положителните неща в футболната игра. Господин Киров, запознати сте с футболистите на Бероя, къде смятате, че имат дефицити, съответно кои са силните страни на отбора? Запознат съм, имах възможността да наблюдавам абсолютно всички добои от началото на шампионата. Коментирали сме и с ръководството точно къде мислим, и така, и там имаме единодушие на една позиция, че имаме така все още може да се постигне по-добри варианти. Няма да коментирам точно така пред вас коя е тя. Мисля, че предимството на Бероя е най-вече в опита и креативността на отбора. Кое е първото, което ще промените?
Нека първо се запозная така детайлно в тренировъчния процес с качествата на състезателите, защото само с така двубоите трудно могат да се направят генерални изводи. Мисля, че отбора е подготвен по добър начин. Колегите, които са били при мен, не мисля, аз съм убеден, че са работили по най-добрия начин и съм сигурен, че като тренираност отбора е на добро ниво. Няма отбор, който да няма своите слабости. Затова, че това ще е нашата цел по най-бързи начин, ако може да се справим с тези слабости и, разбира се, да наблегнем на добрите страни. Допълнителна селекция до зимата можете да правите и ще правите. Евентуално коментирали сме една позиция на отбора. Други въпроси, Димитър, срещу това е няколко думи, сега са пени контролирани на високи цели. Разбира се, Славия е традиционен отбор в нашия шампионат. Така, през последните години така, играе водеща роля в този шампионат. Се умяха преди няколко години дори да спечелят и трофеи. Това как ще подходи отбора, ще го коментираме с състезателите в Съблеканата. Търсили ли сте противник за паузата в шампионат за основните отбори и получите ли гаранция, че всичко в финансовите си ще бъде най-добре? Да, такава гаранция съм получил и в момента търсим противник за паузата. Ще имате ли идея да интегрирате играчи от школата, съответно от юношеските възрасти към първи отбор? Имате ли наблюдение някакви върху тях? Или какво ще се запознаете? По принцип, в моята работа до сега, това е бил един от така, подходите ми. Винаги е имал състезател от школата на клуба, състезатели, които да направят първите крачки, разбира се, когато има възможност да им бъде даден шанс в официални срещи. Ще се запозная с младите играчи и, разбира се, ако има състезатели, които имат нужните умения да се включат в официалните срещи, ще им бъде даден шанс. Крайна цел беше ли поставена? Не, не сме говорили на този етап за крайна цел. Едно въпрос, господин Попчев, може? Да. Съдбата ли от положиците от Шара на Попчев? Има желание да ви кажете малко повече, защото ми е излезна информация днес в сайта, официалния сайт на клуба, която е най-достоверната информация винаги. Прекратихме договорите по взаимно съгласие с Левон Абкарян, Армена Барцумян и Малино Рачев. И тук е момента още един път да благодаря за тяхното мъжко достойно поведение. И се разделихме с тях с най-добри чувства, без никакви финансови претенции и от двете страни. Иван Желев се остава в клуба, той затова и не е споменат в сайта с функции, които ще изпълнява съответно с детско-юношеската школа, ще помага. Ще помага и на тренерите от първия отбор. Така че затова неговото име не фигурира в сайта. Да, това е Иван, ще е момчето, което ще е взаимовръзката между школа и първия отбор, де факто. Тъй като е запознат с състезателите в школата. Само едно уточнение по сайта. Беше уверено, че поради лични причини раздялата с предното ръководство, нещо повече може да кажем. Точно по тази причина, лични причини, по-добре да се обърнете към господин Хупчев за личните не, причини. Не мисля, че не е редно ние да ги изразяваме от него име. Но причините са си, т.е. излезна с ясен довод пред ръководството, чисто и коректно. Ние приехме мотивите му и ви казах, че двете страни се разделихме с пожелание за бъдещи срещи с отворени очи. Преди колко време прощавайте господин Хупчев ви съобщи, че иска да напусне на клуба? Ще бъдем честни, това беше преди срещата с Спартак Варна. Говори лично с мен. Но запазихме мълчание, защото знаете какъв беше матча заряда на футболната среща. И все пак изяви категоричното си желание, но нямаше как да коментираме това нещо и в понеделник вече се уточнихме за окончателното му решение. Но той беше категоричен в четвъртък, в срещата преди Спартак Варна и това се остана в стаята, където проведохме разговора, без да излиза никъде, защото знаете важността на срещата. Но приехме неговите лични причини и те са лични, за които ние не е коректно да коментираме. Но са обективни. Колеги, други въпроси имате ли?
Ако нямате, нека да дадем възможност за снимки, виждам, че е подготвена и... Да пожелаем успех на господин Киров със любимия отбор. Добре. Това е само да махна стола, извинявайте, за да не се поеш на стоите. Готови ли сте? Добре, благодарим ви още веднъж и благодаря на всички.